Мираж ли са изящните бедра, стегнатите седалищни мускули, тънката талия? А какво ще кажете за добре оформени мускули на ръцете и гърдите, плосък корем и широки рамене? Сега можете да имате всичко това благодарение на усъвършенствения спортен уред Orbitrek Elite. Той съчетава кардио и силови упражнения в един революционен уред. Едновременно оформяте мускули и изгаряте калории без излишно натоварване на ставите и коленете. Сега вие решавате как да изглежда тялото ви. За 6 седмици свалих 8 кг и 13 см от талията. Не мога да спра да говоря за него. Хората казват, че изглеждам страхотно, а така и се чувствам. Сега вие решавате колко калории искате да изгорите. Едно малко завъртане и само за минути достигате зоната на изгаряне на калории. Завъртате напълно и можете да изгаряте до 820 калории на час. Orbitrek Elite е идеалният уред за упражнение на цялото тяло. Можете да го използвате ефективно, независимо от възрастта и физическата си форма. Orbitrek Elite притежава стабилна стоманена рамка, която може да издържи до 120 кг. Той е толкова компактен, че се побира и в най-малките пространства. Обадете се веднага и поръчайте новия Orbitrek Elite. Като подарък получавате ефективна система за хранене 6 седмици до новото ми тяло. А за да ускорите резултатите си, добавяме и програмата да отслабнем за 12 дни. Поръчайте сега и ще получите многофункционален монитор, който изчислява времето, скоростта, разстоянието и калориите. Следете точно параметрите на тренировката си. Не мога да повярвам, че тези дънки ми стават. Преди едва ги закопчавах, а с Orbitrek Elite само за 12 дни свалих цял номер. Толкова съм щастлива. Сега вие контролирате калориите. Обадете се и поръчайте новия революционен спортен уред Orbitrek Elite. Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане. Ще ви информираме за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни. Сега вие решавате как да изглежда тялото ви.